Как да заобиколим съзнанието. Техниката се нарича презумпция или предположение. Когато ние фокусираме вниманието върху нещо в изказването си, самото изказване в същия момент съдържа внушението, но той не е явно. Ще дам пример от работата си. При мен идва на психологическо консултиране клиент. В България това все още не е много разпространено и човека е събрал доста дискомфорт, за да дойде. Моята задача е да му помогна леко да се отпусне. Представете си зала, има много варианти за сядане, човека застава на вратата, мястото е непознато и аз го питам, къде ще ти е по-комфортно да се настаниш? Той се оглежда и сяда някъде. Това е прекрасен пример, който илюстрира какво се случва. Аз му поставям задачката, която той решава, къде да се настани. Обаче аз съм вкарал тук едно внушение. Къде ще ти е по-комфортно да се настаниш? Нашето подсъзнание приема информацията изцяло. То не е дали на част. Логиката решава задачката, къде да седна. Докато подсъзнанието, приемайки човек да седне някъде, решава, че там изобщо ще му е комфортно. Внушението е да ти бъде комфортно. Това леко мърда човека в посока да се чувства малко по-добре. И още от вратата сме започнали работа.